Здравейте, казвам се Стефан и реших да направя български превод и водена медитация по метода да нахраним демоните от Лама Сутри Малиони. Реших да направя това, защото никъде в YouTube, нито в интернет намерих нещо подобно, а мисля, че доста хора в България не знаят английски и биха могли доста качествено да се възползват от този метод, като отработват свои стари травми, потиснати емоции и така нататък, и по този начин да повишат своите вибрации и съответно да повишат общата вибрация и нивото на мислене в нашата страна, което всички ще се съгласим, че е особено нужно. Да вметна нещо преди да започнем, всъщност две неща, които са важни. Заглавието на практиката няма нищо общо с религиозното и сатанинско значение на думата демон, а се използва в случая като метафора за нашите вътрешни травми, страхове и натрупани негативни емоции. По принцип, нашият инстинкт е да се борим с тях, да ги блокираме, да ги избягваме или да ги замитаме под килима на нашето подсъзнание, което парадоксално увеличава тяхната сила и не разрешава проблемите, които създават. Иначе казано, колкото повече се борим с тях, те стават по-силни. Тази практика предлага друг подход. Вие ще усетите дали това е най-подходящото нещо за вас в този момент. Друго нещо много важно, когато правим такава практика, водена медитация, тази или някоя друга, обикновено получаваме инструкции или имаме дадено намерение. Първото нещо, което дойде до нашето съзнание, това идва от нашето подсъзнание. Ние винаги сме склонни да го поставяме под съмнение, защото много често няма определена логика според случая, понеже подсъзнанието не работи линеарно. Тоест, ние може да искаме да изкараме нещо по-скорошно, а всъщност да изникне ситуация от нашето детство. И обикновено си казваме, сега какво е това, няма нищо общо. И сме склонни да го променяме, да не му даваме значение, да нямаме вяра в това нещо. Това е проучено от терапевти, хипнотици, такива, които използват хипноза. Те са открили, че по такъв начин работи нашето подсъзнание. Ако решите, примерно, доктор Дейвид Шнайдер, може да влезете в интернет, да видите негови лекции, семинари, статии и да не приемате това, което ви казвам, а да го проучите сами. Това, което ще ви е нужно, ще е празно пространство, стая или каквото имате под ръка и 3 стола, в случай, че медитацията се води от терапевт присъствено, или 2 стола, ако се водите сами или използвате в случай видеозапис. Тези 2 стола ще е нужно да бъдат поставени един срещу друг. Вие се настанете удобно върху единия стол. Ще започнем, като поемем 9 пъти дълбоко въздух и издишаме.
С затворени очи усетете къде в тялото имате и усещате физическо напрежение или натиск. Усетете как това място се изпълва чрез вдишването. Вижте как вдишаният въздух се завихря в това място и разтваря напрежението. И усетете как то излиза от вас чрез издишаният въздух и се разтваря във въздуха или се разтваря в земята. Усетете къде се намират във вас потиснати емоции или емоционално напрежение. Вижте къде стоят. Чрез вдишване изпълнете това място. Усетете как въздуха се завихря и емоциите се разтварят в него. И отново напускат заедно с издишаният въздух. Сега усетете къде в тялото се намират мислите, които ви притесняват, напрягат. Вижте къде се намира менталното напрежение във вашето тяло. Вдишайте в това място. Менталното напрежение се разтваря в вдишаният въздух и напуска вашето тяло чрез издишването. Сега акумулирайте във вас намерението и мотивацията тази практика да бъде в полза на всички същества на Земята. Чрез отработването на своите травми и блокажи, аз се освобождавам. Повишавам своята вибрация, което повдига всички около мен и повдига вибрацията на цялата планета. Сега помислете над какво искате да работите и да излекувате в себе си днес. Срещу какво искате да се изправите? Какво най-много ви влияе на дневна база и всекидневно се появява? Какво ви тормози? Не се плашете да изберете нещо голямо, ако това ви е за първи път. Най-добре послушайте вътрешния си глас. Не е добре,
ако искаме да работим над травмираща връзка или отношения с някакъв човек, да изберем да материализираме неговия образ. А в случая трябва да изберем нашето травмиращо отношение към комуникацията и взаимодействието ни с този човек. Усети какво те дърпа в момента. Кое е това нещо, което те източва само при мисълта за него. Какво създава тежест в теб и може би дупка в гърдите ти. Може да е инцидент, ситуация, случка, връзка, болест, гняв, разочарование, срам, вина, зависимост, завист, безпаричие, самота и така нататък. Сега мислете и се концентрирайте в този демон, който сте избрали. Сканирайте весловно тялото си и усетете къде най-силно задържате или се е позиционирал този демон. Насочете цялото си внимание в това. Ако това, за което мислиш, има форма, каква е тя? Има ли цвят? Каква е текстурата, повърхността? Усещате ли температурата му? Сега насетете формата, повърхността и температурата му. След като неговата форма и характеристики са наситени, вижте как се премества от вас навън към стола. Това може само да излезе натам или вие да го изкарате и поставите на стола пред вас. Виж как под формата на поток от микроскопични частици излиза от теб и се материализира. Позволете му да приеме формата на същност, която има свой характер, форма, лице, уста и очи. Забележете размера му. Вижте погледа му. Вижте как ви гледа, как стои, какво излъчва, каква е неговата емоция, какъв цвят има, каква е плътността му, каква е температурата му, какъв е характера му. Сега забележете, има ли нещо, което не сте забелязвали преди това.
Сега ще му зададете 3 въпроса. Какво искаш? От какво наистина имаш нужда? Как ще се почувстваш, ако получиш всичко това, което искаш? Сега, мисловно или физически, сменете местата си с него. Сложете се в обувките му. Вижте се през неговите очи. Какво е да си него? Какво е да имаш този характер, тази плътност? Какво е да си в това емоционално състояние? Усети какво е да си собствения си демон. Какво е чувството? Сега забележи той как те вижда. Как изглеждаш през неговите очи. Сега ще отговорим на въпросите, които зададохме преди малко. Ще ви дам началото на въпроса, ще го повторите и ще довършите с отговора. Това, което искам от теб е. Това, от което наистина се нуждая е. Ако получа това, което искам, ще почувствам сега се върни обратно в своето тяло. Виж отново демона пред себе си. Сега виж как твоето тяло се разтваря в нектар, съставен от чувствата и желанията, които демона ще изпита, когато получи това, което иска. Може тялото ви да запази формата ви, но да промени консистенцията. Може да се изсипе в съд или може да е това, което вашата интуиция и подсъзнание ви подсказва. Можете да визуализирате всяка емоция, която ще изпита, като отделен цвят, който вие генерирате и се слива в нектар, с който вие ще нахраните демона. Вижте как нектара потича към демона и той го консумира. Забележете как го приема. През устата ли го пие, усвоява го през тялото. Нектара, който имате, е с безкрайно количество. Той извира от вас и е безграничен. Вижте как постепенно той започва да изпитва удовлетворение. Може да видите как корема му се изпълва и изпитва удоволствие, че се е нахранил. Даже започва да се прозява и става сънлив. Забележете какво става с него, след като се нахранва
и е напълно задоволен. Забележете, остава ли нещо от него, след като се нахрани, или се разтваря напълно и изчезва. Ако остане някаква същност или същество, или се редуцира до някаква форма, попитайте: ти мой съюзник ли си? Ако каже не или се е разтворил напълно, помолете съюзника да се яви пред вас. Съюзникът, това може да е урокът или позитивът, който тази ситуация е оставила във вас. Това, което сте научили вследствие на дадена трудност, ситуация или друго. Забележете формата на съюзника. Има ли пол? Каква е плътността на тялото му? Каква консистенция има? Или какви дрехи? Какъв цвят са? Какво излъчват очите му? Какъв е характерът му? Сега забележете, има ли нещо в него, което не сте забелязвали досега? Сега ще му зададем 3 въпроса. Как ще ми помогнеш? Как ще ме защитиш и предпазиш? Как мога да се свързвам с теб и какво ще ми обещаеш? Сега сменете мястото си със съюзника. Почувствайте какво е да си съюзника ви. Какъв е характера му? Емоциите? Сега погледнете себе си. Вижте се през неговите очи. И отговорете на въпросите, като повторите с мен началото им и ги довършите. Ще ти помогна като ще те защитя като обещавам ти, че
можеш да се свързваш с мен чрез сега. Върнете се на своето място и вижте пак пред себе си съюзника. Вижте какво излъчва. Забележете как от него излиза светлина, която излъчва към вас и ви абсорбирате. Вие извличате всички позитиви, които ситуацията е оставила след нейното разрешаване. Вижте и себе си, как се превръщате в същата тази светлина. Останете така до момента, в който усетите, че сте готови да отворите очи.